Завръщаме се! Здравейте хора в новото видео на Apostle Studio. Днес ще гледате как играя на FC Mobile. Преди да започнем, може да се абонирате за канала и да оставите едно лайкче. Така, нека започваме. Другото не се чува звукът от микрофона, така че... Хора, между другото, ако гледате моето съдържание и играете FC Mobile, ще ви покажа двата най-добри пака. Той ще заслужава най-много. Буквално. Тук да си вземем наградките. Не знам от колко време не съм играл, 5-6 дни, може би. Така, джемове си вземаме. Трябва да си вземем нещата от паса. Масчерано, имам Масчерано, добре. Имам Антони, така. Между другото, хора, пишете в коментарите дали отборът ми е добър. И сега идва време за пака, който е ето този пак. Ето този пак най-много си заслужава, струва 3000 дяла и се заслужава повече от другите, защото ти се пада ето този много добър играч. А в другите пакове, буквално за 15 000 джема ти се пада по-слаб пак. Буквално 94-101. Може да ти се падне 94 за пак за 15 000 джема, просто не си заслужава. Така че да, ще го купим. Да видим кой ще ни се падне. Така. Първият пак не е добър. Супер. Какво ще ни се падне? Така. Нидерландия. ЦБ. Манчестър Юнайтед. What? Какво е това? Де Лихт. На мен ми трябваше точно защитник. Така, хора, сега ще си го смена, защото това е много добър играч. Но тук да си го смена. Така. Всъщност, дай даже не го... И това е добър пак, хора, и това е добър пак, така. И този ще си го купа. Той е за 3000 джема. И да видим кой ще ми се падне. Стискайте ми палци. Така. Германия. ЦБ. Какъв е този отбор? Какъв това рандом пич? Така, започваме. Това е 96. Каква е тая Барселона, бе? Това е най-фейк Барселоната. Така, Авива. Така. Ще пробвам отдалече, хора, И хора, пишете в коментарите дали според вас България има шанс да се класира на световното. Според мен няма, дори да е слаба групата й. Защото ние сме много слаби. Така. Корнерче. Ай. Така. Хора, и между другото да си приготвя микрофона, ако вкарам да казвам гол. Чакай да се фокусирам на игра върху играта. Гол!
Това къде стрелна, бе? Какво направих? Как много съм слаб, бе? Не. Трябва да си подобри и Канте, и той е слаб. Човека е 95 овърал, тя го наричам слаб. Сигурно зад мен... Защо? Микрофонче. Защо? Защо? Така, малко си ядоса. Така. Но няма значение. Много се буташ. Спъвай го! Той ми пасна топката. Аз искам да го спъвам. Но той е добро намерен. Фу! Чакай, аз не осъзнах какво приказвам. Трябва да вкарам. Малко така тъпо да карам 91 минута, 93 минута, но няма значение. Ако бях карал 93-та минута, наистина ще да е малко гадно, което не работи. Хора, човека ме би. Да, това е. Абонирайте се за канала. И да, хора, абонирайте се, оставете лайк и чао, чао!